Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в нашия нов подкаст, посветен на астрологията, на психологията, на отношенията между хората и на това как можем да променяме себе си с астрологията. Ще го правим заедно с така популярната астрологка Антоанета Салфич. Тони, здравей и добре дошла! Много ми е приятно, че заедно правим на това нещо с теб и се радвам, че първата ни тема е кой съм аз или темата за Овена. Мисля, че е нещо, което е много, много важно, за да можем да започнем едно ново начало наистина в нашия живот. И аз се радвам, Еви, че се съгласи заедно да правим този подкаст и наистина се надявам да дадем малко повече информация за окултната страна на астрологията и за нейната способност да открива първопричината на нещата, а всъщност като знаем първопричината ще можем да променим всичко, ще можем да се трансформираме и да бъдем такива, каквито ние искаме. Добре, то първи въпрос винаги е много важен. Нали? Кой съм аз от гледна точка на астрологията? Всъщност и защо точно този слоган е свързан с Овена? Този въпрос е много древен, откакто съществува Логос, още от елините. Един от основните въпроси, които задават още от времето на Сократ, това е кой съм аз. Овена е главата. Главата съдържа абсолютно всички възможности. Обаче, когато не сме си наредили главата, ние се проявяваме по най-различен начин. И въпросът е кой съм аз? Кой се появява? Дали се проявяват нашите рога? Дали ще се проявяват нашите усмивки? Дали нашият дълбок поглед? Затова е изключително важно да разберем, да дадем отговор на този въпрос, но всъщност един живот не стига. И добре, в крайна сметка, как се проявява архетипът на Овена в точно този въпрос? Как разбираме всъщност дали живеем в хармония с него? Ядката във въпроса ти е в проявата. Как се проявява? Най-важното на Овена е да се прояви. Той трябва да действа, трябва да се покаже, трябва да го направи. Той е абсолютният огън. Въпросът е, че този огън първо трябва да бъде запален с нещо, трябва да бъде мотивиран и след това трябва да има цел и посока. Защото ако няма цел и посока, ще направи пожар. Така че, кой съм аз, въпросът стига до това какво желая, какво искам, какво правя с любов, какво правя така, че да имам творчески резултати и другите да са доволни от това, въпреки че Овена не му пука много за другите. Но за него е най-важно той да изригне. Тази енергия да излезе навън. Иначе тя се затваря вътре в него и съответно той се разболява и недоволен от себе си. Чисто нумерологично погледнато, следващата година е единица. Как се преплитат двете неща? Да, следващата година е единица за всички. Това ще бъде важно. За овните също ще бъде изключително важно, но нека не забравяме, Ева, че всеки има овен вътре в себе си, всеки има глава на раменете си. Дори да нямаме някакви планети в... Няма никакво значение. Ние си имаме овен вътре в себе си. Този импулс, който ни подпалва, за да правиме нещо, да го правим по нашият начин, това е нашият овнешки импулс. Сега има един такъв въпрос. Преди единицата е била девятката. Преди това са били 9 години, нали, които са направили един цикъл. Тоест сега започва времето на новото, на един нов цикъл. Но няма как да започнем, ако не знаем какво искаме да променим и на къде искаме да продължим. Така че следващата година от страна, Овена е този, който води. Ако ние не сме събудили Овена в себе си, съответно ние не знаем на къде да вървим и не знаем какво да рискуваме. Добре, как да го събудим този Овен тогава? Този Овен трябва вече да сме го събудили. В интерес на истината може да се окаже, че има доста заспали души, които са доста закъснели. Т.е. ако те през последните 9 години не са се променяли, твърде е възможно сега да могат да хванат новото начало. Подпалката става с това да ти се разгори сърцето, да искаш да го правиш, да имаш инициатива, но и да се усмилиш, да рискуваш да я направиш. Овнешката характеристика в нас иска ние да го направим, да действаме, а не само да си мечтаем и след 20 години да си кажем, имах една мечта да си направя едно магазинче. Тоест действие. Другата година е година за действие.
Овена не се страхува от грешка, не се страхува от риск, не се страхува от провал. Той просто действа. Нека само да кажем, че ние не говорим за всички под слънчевия знак Овен, говорим за всички хора като цяло и това как ще се прояви следващата година в техния хороскоп и в начин им на живот, начин им на партньорства, на работа и точно така. като цяло. Точно така, много правилна ти е забележката. Това индивидуалното чувство, чувството за кой съм аз, да ме признаят такъв какъвто съм, да запазя собствените си граници във връзката, да проявя собствените си, най-добрите си умения в работата. Това е темата, която ще бъде изключително актуална от следващата година. Защо? И заради една много сериозна особеност, че навлиза изкуственият интелект. Тоест, уравновеловката, този, на който не му пука, който не си задава кой съм аз въпроса, то е в енергията на изкуственият интелект. Тоест, дори астролози вече ще има много прогнози и вече има, които може всеки да поиска, нали, да си извади изкуственият интелект, да даде някаква информация. Но уникалното може да го даде само човек. А човека ще намери уникалното в себе си, ако си познава главата. И ако разбере кой съм аз и в какво съм уникален. Тъй като казахме, че следващата година е подвластна на единицата, така повече индивидуалност, повече, ще видим ли повече егоизъм, егоцентризъм? Да, другата проява, овнешка проява е именно свързана с гнева, с егоизма, с страстта и с разрушението. Тези прояви биха могли да се покажат на много сериозна, включително политическа и междудържавническа сцена, ако този импулс не се впрегне в работа, в градивна работа. Тоест, ако включително и политиците не се хванат да работят, те ще вършат такива лудории, ще вървят с ръката напред и ще влизат в конкуренция. Конкуренцията е нещо много хубаво, ако има цел и посока и има за цел градивен резултат. Но ако само ще се бием един срещу други, ще си показваме кой е, тогава всъщност следва разрушението. Да, до година най-вероятно обаче ще сме свидетели на битки. Най-сетне. Защото няколко години ние стояхме, трупаше се енергията, която да може да повдигне, да стори чудото на голямата промяна, която предстои. Най-вероятно другата година ние ще отворим нов цикъл. Да. Отваря се нов цикъл, но най-важното е тези, които са познали кой съм аз, те няма да се занимават с тези процеси, защото те знаят, че това предстои. Съвсем нормално е, но всяка промяна започва с битка. Преди всеки мир е война. Кои теми ще се отварят всъщност? Партньорства, служебни или и двете? Когато си говорим за кой съм аз, това е на абсолютно всички нива. На личните отношения, разбира се, защото срещу Овена стоят везните. Тоест, ти искаш да съм хармония, нали, с тебе, обаче ти познаваш ли кой съм аз? Ти признаваш ли кой съм аз? Дадено ти не си се проявил. Ти не си показал какво обичаш, какво харесваш. Примерно, ти не си показал, че искаш да учиш някаква друга по-различна наука, че искаш да работиш нещо по-различно или пък, че искаш от мене, твоята съпруга или твоя съпруг, да съм по-активен или пък да съм домакиня. Няма как аз да разбера какво искаш ти. Тоест, първо Овена трябва да се прояви и тогава да търси методите, с които да се хармонизира с другия, който също се е проявил. Защото иначе в противен случай, ако не се проявим сега, ще го направим след време. И тогава, ако сме влезли в някаква хармонична връзка и сме се събудили след време, вече няма да има хармония. Тоест сега да преведа какво ми казваш, да го разбера хубаво. Ти искаш да ми кажеш, че ние трябва да се питаме един друг, да се съобразяваме и започнем да гледаме в една посока. А ако не започнем да гледаме в една посока, съюзът... Това е много често при мен на консултации идват с въпроса кога ще го срещна. Въпросът е кого ще срещнеш, какъв искаш да бъде, за какво ти е този, който ще го срещнеш.
Защото ако ти просто искаш да срещнеш някого, за да си женен, просто защото така е прието, означава, че ти веднага ще се обезличиш. Тоест ти, овена в тебе ще заспи и ти ще станеш ремарке на другия. И това ние сме свикнали да наричаме хармония. Тоест този, който е по-активен във връзките, той започва да действа и да се проявява, а другия става лепенка за него. Въпросът е, че ако това преди 100 години е било допустимо и общоприето, сега, както мъжете, така и жените искат да разберат кой съм аз. Искат да открият своята идентичност. Но понеже върви навика в това, аз искам преди това да се оженя, много често влизайки във връзка, на нас не трябва много дълго време, за да разберем, че тази връзка за нас е сянка. И че ние имаме нужда от това да се проявим. И когато тръгваме да се проявим в една комфортна зона на връзката, всъщност се оказва, че ние имаме проблеми. Защото човека до нас не иска такъв, какъвто ние се променяме. А и ние не го искаме вече такъв, какъвто той се е дал. И от тук стават конфликтите. И мисля, че сега пък всъщност е момента да не се притесняваме да разочароваме. Сега е момента да изберем себе си. Точно сега, до края на годината, е изключително важно. До края на тази година. До края на календарната 25-та година е изключително важно да се разделим, да срежем, да приключим, да оставим старото. Да се подготвим за новото, което предстои. Но няма как да ни се случи новото на тепсия, то няма да ни почука на вратата. Ние сме тези, които трябва да го търсим. В Библията е почука и ще ти се даде. Това е овена. Той е активен. Тоест, ако не е едно, ще е друго. Но ние трябва да търсим. Добре, много интересно звучи. И в крайна сметка, всъщност, как да се възползваме от тази енергия на овена? Как най-практично да го приложим в живота ни? Да се научим да слушаме знаците, преди всичко, и да слушаме сърцето си. Сърцето, за съжаление, сърцето е заспало. Ние пристигаме с една много сериозни въздушни възглавнички около нашето сърце, които ни адаптират. Да ни е комфортно, да ни е топло, да ни е уютно, да ни е материално, да ни е сладко, да ни обичат, да се погрижат за нас. Това всичкото не го обича овена. Овена е войник. Той просто стреля. Искаш да кажеш, че другата година няма да ни бъде комфортно. Другата година, ако ни бъде комфортно, не е добре. Това искам да кажа. Трябва да излизаме от зоната си на комфорт. За да разбереме кои сме, често трябва да приемаме предизвикателствата и да правиме това, което ни е трудно. Това, което ни е лесно, означава, че ние спим и го правим на магия. И това вече не сме ние, а нашите навици. Във всичко около нас се върти. Земята се върти примерно с 250 000 км в час ли, в минута ли, какво е. Само ние си мислим, че сме седнали в една комфортна зона, в едно комфортно кресло и стоим. Не, живота иска от нас промяна. И благодарение на овена в нас ние се променяме и рискуваме. Как и кога можем да разберем, че живеем в чужда роля, а не в тази, която е написана за нас, която е нашата? Знаеш ли, когато сме си в нашата роля, тогава го познаваме. Това също е... аз съм много, много щастлива, че всъщност имам такива отговори от моите консултации, които те казват, обикновено казват така моите клиенти, когато Тони ти ми говореше за това, че аз трябва да намеря себе си и че има определени таланти, които трябва да развия, и аз ще се чувствам щастлив, аз не ти вярвах. Сега вече знам какво е това. Тоест да намериш себе си означава просто да го почувстваш, да си в собствените си обувки, да си в собствената си кожа, да не ти пука, че примерно някой ти казва, че ти ще се изложиш или че пък това не е правилно, нали, това не е етично и това не се прави така. Тоест, когато си в своята си кожа, и разбира се, аз винаги говоря за един морал. Когато живеем по законите на живата природа, тя изисква да сме морални, да сме толерантни към всички. Тогава светът свети около нас. Тогава хората са щастливи, че ни виждат. Те са благодарни, те ни очакват. Независимо с каква енергия отиваме там. Всеки носи тази своя идентичност. И това е най-красивото нещо, че ние сме различни.
Аз бях чела някъде, че първата стъпка към това да се променим и да влезем в нашите си обувки, в нашата си роля, е да разочароваме родителите си. Това е първият признак, че вървим по нашия път. Да, не по чужд. Това не е задължително така. В хороскопа има много белези, които казват, че няма как ние ще минем през разочарованието на родителите. Но, знаеш ли, Овена в нас, на него не му пука дали ще разочароваме или не. Той просто знае какво иска. Въпросът е, че често е заспал. Аз обичам да разказвам на курсистите една такава приказка за Иванушка Глупака, който 20 години спял на печката и нищо не правил. Той бил овен. Обаче дошъл змея в селото и започнал да яде девойките. И селените казали, сега някой трябва да убие змея. Ами кой да го убие? Иванушка Глупака, той е глупав, няма да разбереш, ще отиде, ще го убие. И отиват, нали, при Иванушка, змея дойде, ще го убиеш ли? Да, ще го убия. Станал Иванушка, отишъл, убил змея, върнал се и легнал отново на печката. Ето това е овена. Той трябва да има мотивация, той трябва да има срещу какво да се прояви, защо да се прояви. Трябва да има определена писта. И в хороскопа точно тази писта е дадена. Много е важна подпалката. И въпросът е след това как ще я поддържаш как ще го поддържаш този огън. Защото ако, примерно, целите са ти малки и те са ти, например, искам да отида в Лондон. И какъв ти е проблема? Добре, отиваш в Лондон. И след това, като отидеш в Лондон, какво правиш? Нищо не правиш. Оставаш без цели и чакаш отново цел. Тоест това е мотивацията вътре в нас, когато я видим, когато я чуем, веднага трябва да скокнем. Значи сега е момента да си направим един такъв vision board, на който да си залепим, напишем всичко, което искаме да ни се случи през следващата година и да почнем да манифестираме в тази посока. Да, манифестацията ще бъде тя е изключителна. Идват нови поколения. Аз вече имам не една и две консултации. Аз и на курсистите си постоянно повтарям и по събития, че предстоят години, в които ние ще развиваме качествата мисъл-форма. Тоест, ние трябва да се учим да материализираме, ние го можем, ние трябва да си го спомним, да материализираме с нашата мисъл. В огромна степен това също е овнешка характеристика. Но ако овена в нас е заспал, ако той не вярва, че това може да се случи, ние няма как да манифестираме. Само, че обаче, ако опитаме, кълбото започва да се върти изключително активно, защото в момента всичко помага. То така или иначе, когато дойде време за енергията, то по някакъв начин преди това има сигнал. Разтрисате, нещо ти се случва, което не е особено приятно, дори в повечето случаи, защото няма какво да се лъжем. Растежа се случва тогава, когато не си доволен от нещо. Точно така. Най-важно е да има криза. Затова кризата винаги крие в себе си възможност, а овена пък той се събужда от кризите. И тук е изключително важно да си дадем именно тази сметка, че трябва да се действа. Но като казвам, трябва да се действа. Дори сега стоиш на стола и си кажеш, добре, сега аз нещо трябва да променя. За да действаш, как трябва да действаме? Трябва да събудиме сърцето си. Има два начина, изпитани, много лесни и много приятни, да събудиме сърцето си. Това е единият да пътуваме, другият е да учим. Така че аз лично мога да дам един такъв съвет, ако все още си мислите, че не сте се открили, че имате потенциал, който може да се прояви по някакъв начин, вярвайте, имате го. Дори и да сте художник, а просто не искате да рисувате, да сте художник, защото майка ви и баща ви, нали, са художници, вие имате потенциала да сте себе си. Затова просто тръгнете някъде на курс или малко попътувайте, за да ви се продухат мислите, да видите, да чуете, да ви се подскаже нещо. Кажи ми, през следващата година има ли някакви по-специфични аспекти, които очакваме от гледна точка на планетите? Нещо, което може така да ни подпомогне или пък да ни дръпне назад, да ни спре пак
някаква страшна ретроградност или нещо друго, което се случва. Да, ние можем специално да поговорим и за следващата година. Тепърва много неща тогава ще се случват. Това действие, за което говориме, тази огнешка енергия, която има, най-вероятно ще се разгърне от февруари нататък. Така че сега до края на 25-та година и така до съвсем януари можем да кажем, че са все още пречистващи, все още вървиме в старото, но с идеята да оставим старите навици, да търсим нови. Проблема в новото е, че ние не го знаем. Ние само можем да го подозираме. Ние само можем да го планираме. Обаче това, което ще се случи, не е това, нали, което сме очаквали. Затова най-важното нещо е към новото да тръгнем без очаквания. Тогава няма да имаме разочарование. Може ли да ни препоръчаш някакви практики за по-дълбока връзка с себе си? Нещо, което е така типично за Овена. За Овена е най-важно спорта. Това е най-важно. Тоест, когато сме най-заспали, когато сме най-така меланхолични, т.е. да имаме повече бели кръвни телца, активността си трябва да я събудиме със спорт. Така че зоната на Овена вътре в нас най-лесно ще събудим с занимание. Това вече, разбира се, много зависи от хороскопа. Нали, може да се каже кой спорт е най-подходящ, но като цяло Овена обича да бяга и обича да бяга сам. Така че дори да си мислим, че не можем да бягаме и не харесваме това, всъщност може да се окаже едно доста интересно занимание. И доста така мотивиращо. Така че това е едното от нещата. Или ако не е бягане, ако толкова не харесваме бягане, да се ходи в такива по-планински, по-самотни да са разходките. Защото общуването при Овена е, ти когато говориш с мен ще мълчиш. Така е и Овена вътре в нас. Тоест, когато много общуваме, ние всъщност влизаме в функцията на надприказване, влизаме в такива роли. Така че за Овена е по-добре да остава сам с мислите си. Можем ли да кажем, че има някои зодии, които по-силно ще усетят влиянието на това ново начало? Ситуацията е толкова наситена, астрологичната ситуация, че няма да останат зодии, които да не се трансформират, но това мога да кажа е, че стои в зодиакалната карта, стоят едни много хубави фигури, и те стояха и 25-та година, и 26-та година, които постоянно ни напяват на ушенцето. Всичко е за добро. Всичко е за добро. Понеже в последните години много силно усещаме женската енергия, как тръгва нагоре. Има ли някаква разлика това как жените си задават този въпрос и си отговарят? Коя съм аз? Да. Има и изключително активна в момента този въпрос при жените, защото дълго време, 1000 години, които започваха с единицата, всъщност беше мъжко време. Нека да направим разликата между мъжка и женска енергия. Много накратко. Мъжката енергия е активност, тя е излизане навън. Женската енергия е пасивност, привличане. И от двете енергии имаме нужда. Пасивната енергия е магнетична енергия. Женската енергия е магнетична. Какво означава това? Ние с тебе седим на тези столове, защото сме на Земята, а Земята е магнетична. А когато имаш активната, мъжката, електрическата енергия, тя разпръсква. Тоест, там е индивидуализъм, там е устояване на себе си. Ние говорим за огнешката енергия, обаче този индивидуализъм той ще развива в рамките на двойката, защото ние следващата 1000 години ще бъдем в 2000-та година. Тоест, женската енергия ще бъде много важна да се прояви като магнетизъм, защото е имало много силно развитие на активната електрическа мъжка енергия. Сега това нещо трябва да влезе в баланс. И затова в момента толкова се говори за тази женска енергия. Но чрез Овена, което ти ме питаше, магнетизъм по принцип ли, аз съм грижовен по принцип ли, или
защо, на кого да помогна. Тоест, тук имаме една целеустременост. Защото иначе просто да помагам без да ми се поиска, има своя болестотворен ефект. Но с какво мога да помогна? Кой от моя талант, коя специфика мога да дам за другите, за повдигането на всички, това вече е нещо, което жената трябва да открие вътре в себе си. И майката. Може да направим едно специално предаване за майката, защото майката всъщност е майка още от това, от идеята да стане майка. Още от утробата. Там е изключително невероятна тема. Тоест, ако аз не знам защо искам да съм майка, какъвто е проблема в момента с зачеванията, аз не знам защо искам да съм майка, просто искам да съм майка, нали, оттам се получават много дисхармонични зависимости и съответно тук страдат абсолютно всички. Това е много голяма и много обширна тема. Може да я разгледаме от много аспекти, включително и от жените, които категорично нямат желание да бъдат майки, жените, които много искат, но нямат възможност, майките на осиновени деца. Смятам, че тези жени пък са много, много, много силни жени, с много важен принос в нашата система, цялостно погледнато. Но да се върнем на жените сега, защото тази тема ще оставим, това е нещо голямо, което ще трябва да го разгледаме много специфично. Да се върнем на жените и какво да направят тези момичета и жени, които не могат да намерят себе си, които не се усещат свързани с своята си женственост. Много често виждаме жени, които са много в това проявление на мъжкото в себе си. Те са борбени, те вършат цялата работа, поемат всичко, не пускат контрола. Как да им помогнем на тях със съвет? Сега, Овена, тъй като все пак си говорим за Овен, трябва да знаем, че когато при жената има повече такава енергия, която да иска да се покаже, да излиза навън, тогава тя изглежда мъжко момиче. Като малки момиченцата си играят повече с момчетата, ритат футбол, участват в различни боеве, нали, след това сами си избират професиите, нали, започват сами да си правят фирми, изкарват се парите, много искат, мечтаят си за мъж, който да ги гушне, нали, който да им помогне, но като се появи такъв мъж, те просто го унищожават и когато се разделят с такъв мъж и той отиде в ръцете на някоя друга по-проявена в женствеността си жена, те се изненадват всъщност какъв мъж са загубили. Това е един такъв естествен сценарий. Да бъдеш себе си като жена не означава да си борец на тепиха. Не означава да се бориш сам в живота си. Означава да се проявиш по начин, по който е твоя начин. Да, ти може да си хирург. Ти може да караш тролей, да си ватман, но това радва ли те? Ако това те радва, ако ти си най-веселият ватман, нали, всички искат да се возят точно в твоя трамвай, тогава ще се появи мъж, който да каже: виж, миличко, аз знам, че на тебе ти е много трудно да си толкова весела, да си толкова жизнена, нали, толкова да се трансформираш и като се върнеш вкъщи, аз съм до тебе. Аз съм дошъл тук, за да бъда с тебе. И съм винаги зад гърба ти. И да, тогава една жена, която се е проявила като себе си, тя знае, че има гръб. Това всъщност искат жените. Те просто искат да имат гръб. И съвременната жена иска това. Проявената жена и непроявената. Само че тази, която е непроявена, тя се залепва до този гръб. И за финал искаш ли да направим едно обобщение? Всъщност, на какво да обърнем внимание през новата година, от какво да не се притесняваме през 2026 година? И в каква посока да вървим? Така, може би това, което мога да кажа, е да не се притесняваме от стресовите ситуации. Те ще бъдат доста, но без тях няма как да се променят нещата. Ще бъдат на абсолютно всички фронтове. Но това, което мога да кажа, ако ние продължаваме да търсим себе си и ако сме стъпили на пътя си,
то ще има себеподобни, които ще ни подкрепят. Може това да не са по нашият план хората, които ни харесват. Може да не са родителите ни, даже въобще не е задължително. Може да не е съпруга ни, може да не са децата ни включително. Но има ли някой, който има нужда от това, което правим, от това, върху което мислим, проектите, които разработваме, да, тогава сме на пътя си. Много ти благодаря, Тони. Кажи ми, моля те, следващата тема каква ще е? Следващата тема ще си говорим за вземането и даването. И телеца. И телеца, и да видим сега кога знаем ли да вземаме и да получаваме и знаем ли да пускаме. Научили ли сме се да взимаме? Нали? То е казано, на сила може да вземеш, но не можеш да дадеш. Да. Благодаря ти много. Уважаеми зрители, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да харесате видеото. До скоро!